Здравейте и добре дошли в днешният епизод на Garten of Banban, където аз и монстъра ще минем шестата част. Преди да започнем, ако искате да снимам на играта веднага, щом излезе и новата, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Аз сега ви оставям с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Предният път активирахме тези две светлинки, като за да отворим тази врата, трябва да активираме и тези тук. Като ето този тук изрод сега. Дали този черния или този синия, не съм сигурен, но един от двамата ни атакува. А тези в средата какви са? Кои средата? Тези са отпреди от историята, така. Аз мисля, че ние сега трябва да дойдем насам. Но не трябва да попадаме в тъмнината, а трябва да осветяваме пътя си с нашия дрон, на който инсталирахме осветление. Така че, давайте да потъгляваме сам. Просто не си ходиш под дрона. Това правя. Това са за насочване просто, добре. Да, оп. Чакай, че... Чувам някакви бебешки звуци. Ръките са за наобратно, Василе. Млъкни. А, какво правиш ти тука, бе? А какво е? Взех карта. Не, той не мърда. Ангел ми звъни, този пак какво иска? Снимам с монстъра. Защото синглплеер игра, не може да дойдеш. Не. Викни го е. Ко толкова. Айде. Ей, Ангел си няма други приятели, с мен ще излиза. А го отряза. Ими няма да излизам. Така, най-вероятно тази карта беше за тази врата. Дам. Фиксове. Да си телепортирам дрончето вътре, може би. Ела тука. Айде, карай насам. Добре. А! Okay. Чакай! Този... се разделил на две! Not a chance. Your jokes are trash. Вей, тия са се скарали. You'll have one leg. Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny. We must get back together to prevent that. Oh, you make a good point. Let me think about it for a second. Не. Естествено. Never! Оле, вай, къв шут му раби! Бах ти психопата, брат! Добре, сега в такъв случай на къде съм? Е, там има нещо странно. Обърни се наобратно. Отдолу има нещо, между другото. Пробай да скочиш. Дали бе, брат? Няма да стигна до там. Първо се качи на тръбата, от която те паднаха, и после се засили. Ще можеш. Мале, това е самоубийство. А, тук има шапка! Я виж и другата тръба преди да скочиш. Не. Разгледай за последен път всичко да е наред. И си готов да се метнеш. Добре. Гледай да си удариш главата, браво. Ох, това гледах да направя. Имаме касета. Аз предния път забравих да гледам една касета обаче. Може и да я пуснеш на друго място. Чакай сега. Трябва да си докарам дрона. О, виж има бутони за натискане. Не. Е, ти сега ли видя бутона? Да, само че... къде ми е дрона? Аха, ето го. Така. Ела насам. И би трябвало сега, директно там да можеш... А не, да. Отиде във въздуха. Той явно има някакъв рейндж. А, аз не мога да го оцеля там, чак. Много е далеч. Ме, значи трябва този... тези значи първо този да тук да натисна. За тук нямам карта обаче. А, добре. Че някъде насам. И след това на тук. Не ги разбирам, че бутони как работят. Отваряме това. И... той е тук. Хвърли му дрона. Чакай, има още надолу. Приятел. Я доближи се. Чакай, знам какво трябва да направя. Гледай сега. Трябва да натисна дрона ето тук. Е, нали не можеше? Сега ще видиш. Отгоре върху хикса трябва да маркирам. I will find it, the perfect joke. I might have lost a leg, but it will all be worth it in the end. I just have to know I don't lose the other one. But I must remember, absolutely no more jokes about being trapped in a kangaroo's pouch.
Това не ми харесва. Този определено не е добре. А на мен нито ми се ходи нагоре, нито надолу. Оу! По-добре да си говори сам, този не беше ни добър. Ту добър, ту лош, здравей, бам-бам. Survived the madness happening outside. I've seen cases as cake containment before, but nothing this crazy. Mm-hmm. You're not much of a talker, so I'm going to assume you're here for an important reason. Добре, слушам. You wouldn't risk your life to be here otherwise. Да, знам. Whatever it is, I'll come with you. Да, бе, ще дойдеш. Или ми се спори, този никога не е бил лош. Абе, лошо от време на време. Трябва да натисна върху хикса. И сега отдолу... Ето. Аха, отворихме си това. А не, това беше отворено. Кое отворихме тогава? Не знам. Това сигурно, там. Някой, или някой, това някой, тук. Трябва да отвориш, е, това трябва да е. Отвори. Да. Бан-бан! Първо ти! Айде, банан. А унази... Чакай, чакай. Защо не влезе в нея? Да ти отворих. Той влезе! Да, трябва с него да ходиш. Не трябва съм в тъмнината. Чакай да си телепортирам осветлението. А унази другата стая, какво има в нея? Ми после ще разберем. Нека първо инвестигейтнем тази. Аз си мисля, че трябва по специален вече. Виждаш ли го там горе? Е, да, това е... Мисля, че е червения. Чакай, че понякога светлината бъгва. This one needs opening as well. Кое? Той сам ли си говори? Абе, светлина нагоре, бе! Е, случи го малко по-нагоре, пък. Това правя. Не знам дали мога да умра тук на тази, но знам, че не трябва да оставам на тъмно. Така че предпочитам да не рискувам. Да, не съм умирал до този момент. Ще бе как ще е сложили тази лампа, само за да изглежда се едно да гледа някой око. Мхм. Айде бе! Добре. За толкова малко няма да умра. Буквално това можеш да си поръчиш. Това е учителката! Без проблем. Но има две учителки тук. What? Оу, не. Да, май си мъртъв. Тук сега вече... А, той ще отиде да говори с тях. Look at this place. It seems really familiar, but I'm not sure where I could have ever seen something like this. Айде, продължавай. Да. Тук ще трябва да минаме сега някакъв пъзел. А този червения някакво дете ли трябва да бъде? Не знам, аз вече забравих. Но знам, че има проблеми с гнева. Това не е отворено. И ще трябва да го отворя по някакъв начин. Но как? Може би трябва тези да ги накараш да мърдат. Трябва бан-бан към светлинка. Ето, видя ли го, чакай. Ей, там горе има нещо. Чакай. Трябва да... Чакай сам, бан-бан, как ще го закараш до светлината? Ето, виж. Тя другите кружки трябва да ги светлят. А, вот. Това светлина зелено. Тя обиколи още един път къщата. Ноп. Давай, отиди на другата. Това шит! Те не трябва ли да са някакви плюшини играчки с едно? Абе, чисти мутанти са си според мене. Значи аз май трябва да съм на мястото на този. Не. Защото виж, че тук липсва. Ти си играч. Оп, ето! Ааа! Преместих го напред. А, трябва да закараш чудовището. Ясно, разбрах го, добре. Трябва това чудовище да го закараш до всяка една лампа, която не свети. Като преместваш тези неща. Абе, то тия са изкуствени, бе, пич, да. Да, трябва да ги местиш, за да го накараш чудовището да стигне до лампата. Въпросът е, че сега си го блокира на едно. Чакай, бе, имаш още едно да преместиш. Оу. Просто... Чакай. Ето, гледай сега. Сега това го върни и сега си... Да. Виждам какво ще направиш. Така. Само, че... Просто мини. Не мога да мина между тях, това е проблема. А, така ли. Добре. А това дали не мога да го блъсна натам? Мога. Ма за какво ти е? Повече пространство ми чакай, трябва. Чакай, я върни, погледни лампата дали светеше. Виж, лампата не свети. Е, да де, нали нея трябва да таковам. Откъдето онзи тръгна, бе? Какво? Неговата лампа не свети. Е, той преди не светеше неговата лампа. Именно, защо не свети? Не знам, сега ще разберем. Я да им дали ще свети тази. Изобщо не е това. Или по-скоро трябва да го закарам до светещата лампа. О, да, точно това е, точно това е. Леле. Не е нищо. Дано е това!
Това трябва да е. Така. Да, окей, това. Да, али другия сега. Сега трябва да го върнем обаче. Виж, че светна пак тази. Изчакай. А, ти трябва всичките да ги светнеш по този начин, ясно. Това аре, ще бъде... стига, не е толкова сложно, са, въобще не е сложно. То не е сложно, ама гадория направо. Има няколко опции, Василий, моля те направи една от тях. Да бе, чакай. Просто се замислих какви бяха опциите. Ей, как ми се скара веднага, готов съм. Така. И че с периферното си зрение те видях, че си се застъкнал на куче. Добре, светна сега там. Просто гличнах за една секунда. Това е най-лесното от всички бата е там. Знам. Айде да видим сега какво ще стане. Дано се отвори веднага вратата. Че не ми се занимава да го връщам. О, аз се проклех. Всичките лампи ще ги включиш, Лут. Не бой се. Така, айде. Готови сме с тази лампа. Краси, по-късно ще дойда. А, отвори се вратата. Така, и взимаме червена карта. Благодаря ти, игра, че не ме накара и тук да се занимавам 5 часа. Сега, отваряме тази тук врата. И вътре какво има? Друга врата, вау! Врата на вратата. Сега може би ще трябва да се върнеш и да направиш... А, what? Вей! Какво е това? Пужек? What is that? Пужек, глотка? Не знам, но аз мисля, че това ги убиваше. Значи добър съюзник. Almost open. God damn. Няма повече лампи, what? Я влез вътре. Огледай нагоре стените. Не. Защо викаш дрона тука? Без дискам. А, ето бе. Може би зад това? Ти не провери ли зад това? Не мисля. Nope, няма. Щеш а, да виж ме, виж! Това е мястото, откъдето той скочи. Брат. Is that guy over there a friend of yours? Не, къде? You can tell him to get down now. Holy shit! Like we're gonna eat his pancreas. Bitch, be some more to say. You can get down now. We're friendly. А той не е friendly! Мале, това ме стреса. Всъщност ме стреса. Майната. Ah, Jesus, и мене. Първа смърт. Пуф пазмата, майка ти и гадната уста. Скачеща. I'm gonna get down now. No. We're gonna eat his pancreas. А, този затвори вратата! Вуи! Айде! Изяде го! So, you are my liberator. Did you get my warning? You had your chance to escape my... Разкарай се от мене! Вампир! Този е по-страшен от предните чудовища. Оу! Беше по-страшен от предните чудовища. Чакай да отворим това! Бе. Някой умря! Мисля, че зеления, който ти помогна. А той защо ти помага? Ми... Или я помага му е решил да е добър. Айде де! Това на червения помага. Ми спали брат... го да е. Аха. Браво. Готово. И за какво ти е лилавата карта, освен за да изедеш? Не знам. Пич, жив ли си? Ехо! Ехо! Не ми изглежда да е много жив. Еми... Че го изяде. Или го абе, не обърна очи се още. Може отзад... ли въобще да мига? Шевовете са му здрави, не знам. Махай се от тук, няма смисъл. А, ето го този, който те... Спаси. Спаси. Ама... Спасителю, мой ти смъртъв. Не знам дали те спаси или спаси другия. Да се умитам от тук. Добре, че нямаше някакъв джумпскейр, че... Щеше да стане много зле положението. И тук, какво има? Оу. Още тунели. Ох. Със сигурност тук вече дрона ми трябва. Що прой без него? На непознато не влизам без него. А, топ са пак стълби. Е, ти не видя ли, че са стълби? Стори ми се по-страшно. А защо дрона дава назад преди да тръгне напред? Не да знам, да се засили малко. Да, добре. Стигнахме до тук. Отваряме тази врата. Hold up, let's stay together. Ви, брат, защо бе? Ти е проблем. Did you see where Sir Dadadu went after our skirmish? Моля! Дададу! I know this place.
The switch should be on the office above. Затворически клетки ли? Не глупак ли си, какви клетки са това? To activate the four locks of the door from down here. But they need fixing first and they need power. Да, виждам, че имат нужда от. Fix them if there's power. But I remember the sheriff rigging the power switch so that it would alert the entire facility to our location if activated. Това не е добре. It would trigger an alarm, which is sure to attract some unwanted guests. 100%. If you could cover me from above while I fix these switches down here, we might just be able to get into that office. Добре, отгоре. I'm ready when you are. Аз обаче не знам какво се прави. Трябва да го мърдаш. Трябва да му осветявам. Ми, не е ли осветено вече? Чакай. А. Не бе, трябва да ги насочиш и двете. Не! Ай съм да силим. Jesus. Turn red without your interference, we're done for. Eyes on the ceiling too. The light up there needs to be recharged after each use. Не го разбрава си. Не. Ок, туна. Къде вижда очи, брат? На тавана. Не знам как точно да го направиш. Трябва да го осветяваш. Ето, осветявам го. Мисля. И аз мисля, че си го осветил. Чакай! Оле, върни му светлината, върни му светлината. Ясно, ясно, добре. Добре. Ау! Дигай. Да. Това не става! Как да го таковам, бе? Бе, дигай лампата някак си, бе. One down! Ето там има много. Остана? Остана, май го убиха. Не само него. Не разбрах как това отгоре да го спирам. Задолу разбрах. Добре. Втори рунд. Така. Започва се. Проблема е, че не се виждат и двете страни, човек. Ехо? Виж го къде се е скрил мизерника. Така. Давай. Не спирай да обикаляш. Това правям. Проблема е, че не мога да движа. Абе, горе. Постоянно. Така. Давай още един път и нагоре и само веднага отгоре. Добре, едното е готово. Натискаме това. Давай. Насам и нагоре. Да, са бързо си горе излиза. Бутона, а така. Натиснат. Тук имаш доста работа. Отиди да речаржиш сили гайта, като направиш едно. Чакай. Дай сега бързо, докато го натискаш. Ето. Отивай за сили гайта. Давай нагоре. Едно нагоре и отивай да обикаляш. Този е натиснат големия. Сега като изчистиш тия двете, отивай за сили гайта отново. Да. Нагоре! Да, нагоре, браво, бързо към силикайта. Мале, напрежението е убийствено! Да, едно надолу. Ей, чакай, как работи това? Панирах се и не го натиснах! Ааа, това там е много на... на много време! Къде ги убиеш тия? One more! Аро, умри бе! Силинг лайта. Знам. Не! За първо на този бутон, Зарежи го това. Бързо! Но нагоре, бързо. Силинг лайт. Аре бе, изрод! Свърши си работата по-бързо! Едно надолу. Браво, бе! Браво. Добре. Activate the switch and let's head back. I don't want to spend another minute in this place. Вой. Това беше много напрегнато. Айде, отивай за свича.
Това активира още една от светлинките в началото. Което значи, че с третата част сме готови и ни остана последната четвърта. Браво. Браво, приятел, свърши добра работа. Дай 5 точки. Този затеплил още провери. Hang on. We need to talk. Е, не! Охо-хо-хо. We've been making great progress so far. Така е. Върни се при него, слушай го, его пак. Ready? О, не. Май ще те предаде сега. Не, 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 не! Unhappy! Тупите му шегички! Моля те, просто газлайтни му, че съм добри шеги. Аз мисля, че е време да си ходя! Брат, разказвай си ги на някой друг. Не, остани с него, Белут. Той може да те защити. От какво? Last time I told a joke, all I heard was yelling. Грего, как се разбяга жерата? Аз не знам защо те е страх от този. Не ме е страх от този. От този, който дебне в мрака, ме е страх. Да, ама не предпочиташ ли да си до този, докато те дебна в мрака? Не знам. А този се е събудил вече. Какъв е толкова плът, какво прави? И той ли е съюзник? Той май предсказваше бъдещето. Имаше някакви суперсили. Олеле! Фокса! Голям Фокс. Оле, този се охвана ли в клетка? Хе-хе-хе-хе, гадна ли ти е, гадна ли ти е? Защо Фокса има малки ръчички? Еми... Той е като тиранозавър малко. Мхм. А, ето го Бам-Бам. А, двама колеги, браво. Здравейте. Така е. I guess you could say our day won't be terrible for much longer. А ние трябва да вземете този септър, дето е. Да, скиптър, не септър. Да, на английски. Да, затова го кажи на български. It's strange. I agree. Sir Dadadu is up to no good. Кой е Дададу? Dadadu showed up. Този, който ме изяде един път. He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage. Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place. Това е котка! Това е котка! Не, това е лисица. I need to go see her. She's one of the few that appreciate my jokes. Tinger Flynn wanted a word. Feels weird being on the same side again after all that's happened. Ми, нормално. Аз имам касети, между другото, които не съм гледал. Мале, какво е това? Не знам. Някакво до глава, само лето едната му глава е отсечена. Ей го оплюва, това го помня. Да, той се изстреля с 300 и избяга. И нямам повече. Абе, мислих, че съм взел повече. Можеш да си кустомизираш дрона. Мога, но няма смисъл. Така, този какво ще си говори с лисицата? Нищо явно. Еми, добре! Ние имаме... И... Да отидем... Може би с октопода? I wanted to let you know that this is all happening because of you. Моля, как заради мен? Never convince yourself otherwise. Стига бе, брат! If you hadn't intervened with my plan or the Queen's, you'd be home on your warm bed. Да, може би е така. I would be free of my shackles, and everyone you hurt would not have been hurt. And ask yourself this. If I wasn't hooked up to pipes that drain me of my Jivanium and shrunk my size, could my original size have aided us in our predicament? Because of your foolish decisions, you're less likely now to ever get back to the children. Regardless, it sure looks like you're... Какво си направил, че аз не знам? История така цяло. Нищо, просто разучавах общо взето. Ето го този големият изрод. Morning, sleepy fellow. Добро утро, добро. Should have kept sleeping. We're still waiting for the bus. Добре. Man, I'm so tired. Ама и ти ли си такова като тях някакво? Не знам. Би трябва да съм човек. A bit. She's been sleeping for days. Билето спи...
вече някой. Най-ме кефи най-ново пилето. Айде в училищият автобус. Няма да ти да останеш. Е, сега ще свърши спомена и какво е това. А, този не е правилният. Халюцинация. What are we even doing all of this? I don't want to go to the beach anymore. I just want to go back. We cannot. We must get to the beach. Аха, много интересна история. I did not know it would be this difficult to reach our destination. If it weren't for your infuriating actions, we would not be in this current predicament. Оле-ле! Really, Stinger? My actions are your non-existent driving skill. Pila can drive better than you and she doesn't even have hands. I'm sure you want to do this again. Yes, it's got it. No need to get aggressive. Така е по-добре, че този... Actually, I think now would be the time that we just go home. Do you have any idea how to get back from here? Май, никой well, не знае. Well, no, but the captain and I could definitely figure it out. Right, captain? Аз съм капитан. Охо. Капитан? Говори ли? Аз май съм заспал. Another bus is here. No one wants to conversate with a being who is less peaceful than the seat we are sitting on. Всъщност това, което знам за себе си, че не мога да говоря. От той, което съм видял. Само слушам. Ясно. Абе, грешен бусе, бе! Стой, бе! Това сега ще се качи... А това е бил капитана! Малки е бил капитана, не съм бил аз. Я можеше да го хванат просто. Ау! Еми те половината заминаха вече. Wait, is that the correct bus? Да, вау! Брат! Не знам каква беше тази халюцинация, но това беше... кокаином. Нали? Накрая как ме троуна... И този сега го няма, нали? Няма да има никой, сам ще си. А не, прегазане май! Автопода. Не, ти си тука, просто автопода си нокаутира малко. Битер Гигъл, ла-ла-ла. Какъв е тоя? Битер Гигъл, кой беше този? Битер Гигле! Този с мешките, ето го. Ела тук, приятел, какво ще ми кажеш? А, той ще ми даде карта! Горчево ти котене, брат. Кой го кръстил така? Така е, знам. Две. Аз виждам една. He saw you taking a nap and decided to head there alone. You should be able to catch up with him. Добре. He gets really just erratic when I call him Banban. Do you know why that is? Нямам представа, брато. Но благодаря за картата. Само че тя не е за тук. Насам. То дори по принцип не ми е нужно да следвам точно това, защото както виждаш, той дронът си има... Ох. Някакъв рейндж лимит. Така, това се активира. Браво! Ох, вай! Какви са тия звуци, бе? Не, но. Активирам и това, касета, супер! Красота! Отваряме тази врата. Какво за бога е това? Ще трябва да натискам бутони, окей. Okay. What? Ето, намерих кейкарта. Да, натиснах го. А, активира се бутона, добре. Айде, на бутона. Мисля, че дрона точно до него стигна. Въй как си изстреля с 300! Какво активира този бутон? Ето това там. Оле-ле! Добре, това ще бъде лесно, но досадно, Тони. И това сега... едва му го достигнах. Те буквално са направили едно интересно, едно по-скучно. Едно интересно, едно по-скучно. Да. Айде на бутона. Аз ще побъркам. Сега, дали това там или това тук? Това тук е най-вероятно, щом това не светна. А, what? Не се активира. Добре, стана този път, този тук бутон и след това сме към финалният, който ще отвори голямата врата, откъдето най-вероятно ще изскочи някой вампир.
Ай, кай често, че не го натисна. Натисна го, бе, сляп ли си? Ми не се чу звука. Ами има и малки вратички. Скок, скок. Така, боц и сме готови. Така. А, тъй. И той светна. Защо трябва... Защо точно голямата трябваше? Моля ти се, не бъди изрод. Няма никой вкъщи. Чудесно. Това ми изглежда като заборекарски кабинет. Не мисля, че ще е това. Да, само да оглеждам по-дозрени карти. Абе, точно някакъв кабинет си е за... А, малки изроди? А, не е за болекарски. Здравей! Стоп! Father told us not to talk to strangers. Аз съм деца! Настъпи ги. Did you see our father around? Кой е баща ви? He didn't come. Ти? He has more arms than you. More than us as well, obviously. If you see him, please tell him we need him to come back. Да, със сигурност. Дайте ми кова бързо! Трябва да ги затворя в кофите с малките. Protect. Аха, да, това начало го направихме. Близалка! Близ. Трябва да намерим 8 близалки за нашите пациенти. Намирай. Ето тук. God damn. Мисли с търсене на неща. Добре, намерих една случайно тук. Ето тук още една. Те слагат две на едно и също място и аз просто ги пропускам, разбира се. Имам 4. Ето още една. Тъкмо ако някой от вас ги търси, да знае къде може да ги намери. Още две ми остават. Колко трябва... Какво изпуснах? Защото ти знаеш, че ти трябва две. Защото пише още една. Къде последна... го пише? Ето! А как знаеш колко имаш? Или си ги бориш много? Пич! Толкова пич, и гледаш! Пич, гледах! Да! И сега, винаги последна да я търся 5 часа. Ама, наистина това ще ни отнеме. Погледни наляво, Белут. Ей, така, от тук ще ви да стоя за стени, не мърдай, не мърдай! Няма! Лукни, дай напред. Наляво и напред. Чакай върху осветлението. Да, не, лампата, провери лампите. За тази тук. И тази също провери. Отиви на другата. Тук няма нищо. Защо проверяваш на също място няколко пъти? Искам да ми кажеш къде е близалката. Виждам я от тук. От тук я виждаш? Да. Сигурен съм, че се вижда. Да. 102 секунди. Не е на рафта, само това ще ти кажа. Добре. Вижда се. Да. Много очевидно се вижда. Не е в чашката с близалки, нали? В смисъл... Нали не е това? Не. Във вратата видях я. Кеми ме как забеляза това, но не забеляза това. А не, аз първоначално си пусля, че е част от близалки. Готови сме. Отвори се вратата. Заради ъгъл, по който го гледахме. А сега де? Уиа! Добре! Какво е това? Оу! Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap. Добре. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the pens in the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted. Добре. Ами, тичаме към палатките. It's incomplete. Ама сложи грамофоните. Чакай! Просто трябва да се прибереш до злото най-бързо. Юето, откача, брат ми! Не, грешка! Да, грешка беше. Изядам. Трябва да отиваш в противоположната посока най-вероятно, където да не те вижда от колоните на дърветата. Аз така си мисля, че... Добре. Бикев за мен, още един път. Окей.
Така. Готово. Събрах ги. Браво. Мале, това от тебе ли скърца? От това тук скърца. Давай, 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 изяж го, изяж го! Мале. Добре, батерия. Где ли сега? Виж, има стрелка. Той от тук май не ме вижда. А, те вижда, да, стой до приятел в храстите. Здравей, гугутка. Много е красив. Гугутка. Така. Ха. Айде звука. Айде излез. Брат. То бурето не работи. Ето бе, ето го гурта влиза. 5 часа по-късно. Яш си го. Какво е това? Боксови ръкавици. I don't think it'll fall for the same trick twice. But you still need the other battery. Добре, едната батерия. Не. Това ми изкара къла. Коя палатка не съм бил? Не знам, не ги следях. Браво, чудесно, и аз не ги следях. Виж, татадък има Гиваниум. Гиваниум! Ай, праше готово да се бие. Чакай, чакай. Дай у нас и светна сега. Да, ето там има батерия. Бутни го още. Добре. Оле, как ме разклати! Стъпи са ме! Какво е това? Батерия ли е? Не. Да, батерия е. А, батерия. Готови сме. Сега. Мале, представяш ли си да ми се изаха и да ме убие? Чакай да бъда внимателен. Добре, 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 добре. Браво, не Shadow Hexa. Така. Е, още едно варелче. Да. Таркаля е готов с варел. А, то бъгнато се таркаля, брат. Защо се таркаля по този начин? Никой не знае. Добре. Айде, врабчо! Хвани го! Върбинката. Аз бях казал на нашите, че ще хода да ями заради тебе, сак остана. Е! Ще ядеш малко по-късно. Така, пускаме му ток! Готово! И сега? Go back to safety immediately. Да. Безопасност. Ехо. Еми, след като сме пуснали тока, освен да се пробваме да го изкараме от хралупата му. Да. Ела! Мали! Мале, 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 как го изпекохме само. Връпни му в окото. О, ще ме направят треньор по сейфти. So let's get out of here. Да, по-добре да се махаме. А откъде? Тази врата? Да. Стой там просто. Чакам. Как си мърдаш неадекватно камерата? Разбира се. Благодаря ти. Не знаех, че това е врата. Добре. Причарджваме. И да затворим. За да не се събуди изрода. Бъде! Леле, пизду! Леле, спаси се, спа, леле, леле, леле. Ти видя ли какво стана? За пилето ли? Да. Да. Аз мигнах и не видях. Оооо! Толкова тежко го изпържи, че го накара да снесе яйце. Не, по-скоро му изцедихме ГМО-то на земята. И то стара пиленце, мъничко. Ебе, ото си го изцедил. Моля? Да. I'll look for the switch where I am and you look where you are. Let me see if I can open that exit for you. Айде действай, приятел. Това само да не е с ляво и дясно, защото ще трябва да бягаме май от нещо. Виж, там има изрод. Гигъл, бигъл или нещо си там. Той е без ръце. Какво се е случило с тебе? Press the thing. Да, ще... А този е лошия!
Този е лош. И почвам да бегам. See? I told you nothing bad would happen. Добре, той е психопат, брат. Явно това с тъмнината работи само за отвън. Ага. Щом тука нищо не ме е изяло. Сега. Не знам. А това какво е? Имам въпроси, Василе. Яс. Така, натискаме това. Олеле, майко! Паркурчи ли е това? Скачкай. Така изглежда. Моля те, не бъди декадър и не пари. Какво каза? Нищо. Добре, значи като стъпиш на този бутон и те бута. Да. Качеството ти на споделения екран е такова невероятно, че направо не знам какво се случва. На синьото. На синьото! Ала. Така, насам. Ега на розовкото. Ясно, разбрах го. Не скачай напред. Настрани можеш ли? Не знам дали ще стигна настрани. Еми не знам, ако скочиш направо. Не. Така, я да видим. Тук. О, това идва за мен. Мале, как го минах? Ти можеш и просто да го ръшнеш мега бързо. Това искам да направя. Няма, падаш. Я виж, чакай. Трябва да се върнеш назад. Да. Матка. Сега... Трябва да скочиш на едно на там. Да, виждам. Ефектен си. Браво. Направо. Да. Напред си. Пак напред. Насам. Това няма да ме изблъска, нали? Ще те изблъска. Върни се. Оп. Ще те изблъска сега, давай настрани. Спокойно. Аз вече не те знам ти какво знаеш, така че се притеснявам. Би трябвало никой да не може да ме блъсне. Да, сега си в безопасност, не отивай напред настрани. Това е на другата страна, спокойно, на другата страна се върти това. Не се. Казах ти! Оля? Казах ти, че не се, брат, точно на финала. Искаш ли да ти кажа нещо много интересно? Споделя ти екрана на такива пиксели, че си нямам идея какво гледам. Само го виждам светящите бутони. Чудесно. Изглежда се едно съм на 144p. Не, чакай. Да, чакай, да го измисля. Стой! Не, защо избързам. Не съм избързал. Добре, така става. Перфектно. Сега мисля, че е правилно да дадеш едно напред. Не, нали лавото ще стъкнеш и че трябва да се връщаш наобратно. Не, не, стой! Беше грешка. Ау. Чакай бе, това няма да му удари! Ох, брат! Няма да удари. Добре, направи го. Въй, колко сме слепи! И сега падам. Аз съм действително сляп, защото едва му виждам какво. Така, добре, време е да се върваме. Представлява играта. Ох, мале! 5 часа. А той просто трябвало да скочим напред. В смисъл, той е било ъгълче, което не може да ни удари. Айде сега, сезам, отвори. Добре, не е сезам. Тука. Някъде нагоре. Това е крипи. Да. Не си го спомням така. Какво има тук? What? Не. No. Окей. Okay. Айде. Това значи, че сега мога да се върна към голямата порта. Да. Виж! Всички бутони светат! Браво. И сега нямам картата. Ако нямаш картата, аз нямам... Здравейте, мили приятели! When I couldn't find the switch on my floor, I headed back. Убил. Figured I'd get lost trying to find you. Не бе, спокойно, поне си се върнал. But you did it! Разбира се. Put an end to this chaos. Hold on. First I need to do something. О, внимай, какво правиш? I don't think you'll have naughty ones to worry about soon.
Този ще пусне... Въй... Моля ти се, не ме изяждай. Не те изядай. О, Батман изчезна! Браво на Батман. Let's get this over with. Айде! Да вземем този скептър. Сезаме! Отваряй вратата, Сезаме! Кралството! Така, не, ти не бараш! Ти не бараш, аз ще го взема, ето го. Minecraft чест! Не мога да го отворя. Ender чест. Може да рестартираш споделение, докато не е почнал нещо. Не, не мога. Didn't think I'd be seeing this room again this soon. Mm-hmm. The surgeon is supposed to be in here protecting the scepter. Where'd he go? Никой не знае. I doubt he was caught by the naughty ones. Everything would be in shambles if he was. Well, we can only look for him if we have the scepter. И сега гледаш, че той не е тук. А ти казаха. Айде де! Ми действай! Не мога. Има бутон. Отзад виж. От никъде не става. Бан-бан! Извади го това нещо, бе! Днес! А! Recharge. It seems eerily simple to just click the eject button. Are we sure we wanna press it? А! No! По телепорт? Той го наспами! Този откъде се появи въобще? Не знам, обаче нещо стана. Ето го! Пуза мене, тази близалка голяма. Взимай скиптера и... Напри някакво заклинание. Кой ще го вземе? The scepter. It's missing a piece. That's not good. Еми... Вече не изпълнява желания сигурно. So, this is where the key to my prison was stored away. Impressive work. All switches activated, the big door opened, and the treasure ready to be plundered. Не го давам. I fear this is the part where I'd come in and take all of your hard work for myself. I can sense I'm not the only one in this room that's good at this. Consider it a small part of the payback for what was done to me. Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself. We had no choice! They were going to destroy us all! You did have a choice, and you chose wrong. Oh. Where are the sheriff and the surgeon? Surely me coming in here. Шерифът май го отвлякоха. Миналия път. I don't know where they are. А така. I'll tell you, they are hiding like the cowards you all are. Мале, как ни сипа? Мале. But I'll find them and all will pay. Seems that scepter is incomplete too. Mm-hmm. Are you going to tell me where the missing piece is, or am I going to have to eat your pit kitty? You won't be doing any of that. А така. Преби го. What happened between us before? Не го изяждай. You know you've always been my friend. But what are friends for if not for times like these? Потупа го по рамото. Въй, заби му нещо. Айде, май ще го. Къде отиде? Айде. Хвърли го през. Holy Jesus! Този стана на гигантски рак ли? Или пак не виждам. Заби му... Run. Диваниум! Мисля, че... Май... Чакай! Абе защо съм последен, бе? Последния винаги умира! Помощ! Ескиптера, взеха ли го? Не! Мале, газ! Айде бе, шебек! Погледни се как тичаш! Малки тизорте зад мене, нали? А, изостава, добре. Василе, бегай, баце! Ма чакай, защо бягате всъщност? То нали он е рак?
го убива в момента или файл. Не знам кой е, едва те чувам от музиката, но... Ето! Асансьор! Аз едва ми издържам отгоре. I don't think I could go. А можеш, можеш, можеш. Така че е просто. What do you mean? You wouldn't understand. They appreciate my job. О, не. Who's they? This is my one chance to have an audience. And I am going to take it! Изрод! Goodbye! А? Да. Пак ти психопата, той остана с тях! Не знам въобще каква публика има твоя, ама как иде. Никаква! Качвай се! Бързо, бам-бам! Бам-бам! Оле ле, майко! А така... Той ги... мутира всички. Both of you will be a fine addition to my army. Together and under my command, we will finish what the queen couldn't. Та е много лошо. I'll hold them off. Не, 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 не. Идвай. Look for the surgeon. Край. С Богом. Да, вече следващия път виж всичките ще опитват да убият. Той нищо не прави, просто влезе в тях. Можеш и през спокойно се опита да се измъкне. Абе... Май стана нещо, но не беше приятно за гледане. Случеше се едно са хвърляка върху тебе. По-скоро не... Мисля, че клан шотнаха и се метнаха след теб. Салам алейкум, чакаме Garten of Banban 7, възможно най-скоро. Мале, те 6 игри искат... са вече. Да, и всяка се купува. Ако искате да гледате следващото веднага, що ми излезе, чупете лайк бутон, оставете по един коментар с мнение за играта и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!